Този човек е баси дивия цербър, никога не са ме карали да правя такива неща, обаче е много яко. Скръц. Имате време. Много сте добре даже. Двамата. Аре, Бояне, още малко и си олимпийски! Успях с 10 минути. Айде последен рунд. Бе да спираш. По-големи слабаци от нас няма, Саши. И двамата сте големи машини. Бояне, половин час след най-зверската ни тренировка до момента, как се чувстваш? Бояне? След половин час ме питай пак.